вести по телевизия СКАТ. Добре дошъл, Христо, или не знам как да тълкувам, най-вероятно той сам ще се представи. Добър ден на зрителите на най-българската телевизия. Ей, живо здраво, Батмане! Къде си загубиме, човек? Добър ден на зрителите на най-българската телевизия, от която аз съм лишен правото да гледам от 1 март тази година. Кой ли е резнал кабелната на Батман? Само Жокера ще е, кой друг? На най-българската телевизия, от която аз съм лишен правото да гледам от 1 март тази година. Абе, като виждам какво дават поне, е по-добре да не гледаш. Ако трябва да се представя с няколко думи, може да звучи като шега, но се представям като морала в политиката. Добре, че не се представя като морала в секса. Да го питам с какво ще да се маскира тогава. Аз лично не знам да има чак толкова големи презервативи. Ако трябва да се представя с няколко думи, може да звучи като шега, но се представям като морала в политиката. Вярно, морал в политиката бая шеговито звучи. Но когато го представя Батман, звучи сериозно. Как можа Левен, моя любим град след Пловдив, там където аз съм завършил школата за запасни офицери, да роди тия две, ще го кажа, изчадия, Слави Трифонов и Румен Петков? Рачков, подозирам, че Румен Петков е осъществил в Плевен нерегламентирана среща с Слави Трифонов и Батман. Това си беше класифицирана информация, Василев. Не трябваше Батман да разсекретява МВР шефа. Ще го кажа изчадия, Слави Трифонов и Румен Петков. Затова пък сега Косо Христов ще разсекрети Батман. Сега само нещо, Христо, много моля, почваш в профил под маската, изключително много да приличаш в близък план на Симеон Сакско-Бургоцки. И се смее душ като царя. Почваш в профил под маската, изключително много да приличаш в близък план на Симеон Сакско-Бургоцки. Май Батма превъртя, не му издържаха нервите. Ами и теб да те оприличат на Симеон Сакско-Бургоцки. Искам да кажа да ви успокоя, че тук не е това верно. Христо си е Христо. Христо си е Христо, мой приятел от Пловдив. Той ще ви каже защо е с този образ така натоварял собственото си присъствие. Ей, Рачков, Батман е разкрит! Най-после Косо Христов разконспирира госта си!